В югозападен Китай, в провинция Юннан, на почти 3000 метра надморска височина се намира езерото Лугу. Около него живее племето Мосо, общество, което отказва да следва правилата на останалия свят. Това е едно от последните матриархални общества, в което жените управляват къщата, децата, наследството и сексуалния си живот, а мъжете са просто временни гости. В Мосо няма брак. Не съществува церемония, подпис, обет, нито дума за съпруг. Жената избира кога, с кого и колко пъти да бъде с мъж. Това се нарича лоба, разхождаща се любов. След залез избрания мъж отива тихо до къщата и, ако вратата е отворена, влиза. Прекарва нощта с нея и си тръгва преди изгрев. Ако на следващия ден вратата е заключена, това означава, че повече не е желан. Няма скандал, няма обяснения, няма претенции. Жената не дължи нищо на мъжа. Секса е неин избор. Той не й носи подаръци, не плаща сметки, не очаква вярност. Жените от Мосо могат да имат колкото партньори пожелаят, един след друг или едновременно. Някои имат предпочитан чест гост, мъж, който идва редовно. Той получава шарена жилетка, знак за чест, но не и за собственост. Той няма правото да живее с нея, да й казва какво да прави или да възпитава децата й. Мъжете живеят при майка си до края на живота си. Там помагат с домакинството, гледат сестрините си деца, но не отглеждат собствените си. Бащинството не съществува като социална роля. Биологичният баща е маловажен. Детето принадлежи на клана на майката. Всички важни решения се взимат от нея и нейните роднини. Наследството, къщи, земи, добитък се предава по женска линия. Ако една жена няма дъщеря, родът й се прекъсва. Това означава, че мъжете не притежават нищо. Не могат да завещават, не могат да управляват семейство, не носят фамилно име напред. Жената е стълбът на всичко. През 2002 година китайски социолог прави проучване сред 200 жени от Мосо. 87% са имали поне 4 различни партньора, 34% над 7. Но 100% заявяват, че никой от мъжете не е имал право да ги контролира или да изисква вярност. Историите от чужденци в селата на Мосо са шокиращи. През 2003 година френски журналист описва, че прекарал 5 нощи с 5 различни жени, без да е предложил каквото и да било. На въпроса му «Какво очаквате от мъжете?», една от жените казала «Нищо. Ако той е мил, може да се върне. Ако не, ще дойде друг». Американски турист през 2011 година пише, че жена му отворила вратата с кимване без думи. След секса му дала резендиня и го изпратила. Когато попитал дали ще се видят пак, тя отвърнала: «Аз не търся съпруг, търся добър сън». В Мосо няма думи за изневяра или ревност. Мъжете не се състезават за жени. Ако 3 сестри прекарат нощите си с един и същи мъж, това не е скандал. Това е личен избор. Секса не е собственост. Това, което е важно, е уважението, да не говориш грубо, да не настояваш, да не унижаваш. Ако го направиш, ще бъдеш отхвърлен от всички. Семействата се състоят от баба, майка, лели, дъщери, племенници. Мъжете в къщата са братя, войчовци, чичовци, небащи. Децата наричат всички по-големи жени майко. Жената, която ги е родила, няма повече или по-малко значение от останалите. Абортите са позволени. Жената решава сама дали да роди. Ако иска, няма да пита никого. Ако не иска, няма кой да й забрани. Няма срам. Възрастните жени учат момичетата как да се справят. Ползват билки, чайове, дишане. Болницата е рядко посещавана. Сексуално предавани болести съществуват, но жените използват традиционна медицина – корени, инфузии, мехлеми. През 2019 година се въвеждат безплатни презервативи. Повечето отказват да ги използват. Причината – гумата пречи на топлината. Модерният свят започва да прониква. Някои жени носят дънки, гримират се, купуват телефони.
но отказват брак. Казват, че жената трябва да е свободна, дори с червило. В някои села момичетата не искат да раждат, по-трудно се живее с едно дете сама. Старейшините ги обвиняват, че разрушават рода. През 2015 година BBC публикува интервю с Лама, млада жена от Мосо. Имах 12 мъже в живота си. Повечето само поведнъж. Не искам брак. Искам да бъда жена, без да ме питат защо. Мъж на име Тимба, на 28, споделя. Изпал съм с 3 жени. Никоя не ме задържа. Аз съм чичо на децата на сестра ми. Това е моята роля. Така е било винаги. През 90-те години китайското правителство изпраща делегации в района на Мосо с мисия да цивилизова населението. Инструкциите: регистриране на бракове, установяване на патриархална структура, въвеждане на мъжка отговорност към децата. Старейшините отговарят кратко: ние не сме имали развод, защото никога не сме се женили. През 2009 година Китайската комунистическа партия публикува документ, в който се казва, че системата на Мосо е социално изостанала и противоречаща на моралните принципи на китайския народ. В резултат започват опити за въвеждане на задължителна регистрация на бракове. Жените реагират бурно. В селото Дахуа служители на местната управа са замерени с камъни. Достъпът до селото е ограничен за 1 година. По-късно жена от селото заявява: ако мъж влезе тук с документи за брак, ще си тръгне без обувки. Религиозните опити също се провалят. Християнски мисионери се опитват да наложат християнски морал и институцията на брака. През 2015 година пастор от Гуанчжоу посещава селото и предлага да построи църква. Жена от селото отговаря: твоят Бог иска жената да мълчи. Нашите богини искат тя да избира. Културният сблъсък се изостря с появата на социални мрежи. През 2020 година китайски влогър публикува клип, в който нарича жените от Мосо проститутки с традиция. Една от жените, на име Танджи, го напада с метла и го гони от двора си. По-късно пред медиите казва: проститутките взимат пари. Ние не взимаме нищо. Вие в градовете спите с 10 души и се криете. Ние го правим открито. Вие сте лицемерите. През последните 20 години случаите на сексуален туризъм се увеличават. Мъже от големите китайски градове, Европа и САЩ, посещават Мосо с надежда да получат екзотично преживяване. Жените разпознават тези случаи лесно. Те никога не носят дарове, не питат за дома, не се интересуват от децата. Скандал избухва през 2017 година, когато испански турист Фернандо на 36 преспива 14 последователни нощи с местна жена на име Ниро. В последния ден й предлага да дойде с него в Испания. Тя отказва. Той вдига скандал, казва и: ти си моя. На следващата сутрин 5 мъже от селото, братя и вуйчовци на Ниро, го събличат, слагат го в лодка и му дават бележка. Мосо не се продават, Мосо не се притежават. Фернандо подава жалба в полицията. Делото е прекратено. От тогава му е отказан достъп до района. В Мосо съществува вътрешна система за санкции. Ако мъж е агресивен, пие, тормози или се опита да контролира жена, тя има право да го обяви пред другите. Това е форма на социален бойкот. Мъжът става невидим. Никоя жена не го допуска повече. Никой от мъжете не разговаря с него. Такава изолация е по-силна от всеки закон. Жените също подлежат на вътрешна отговорност. Ако някоя започне да приема пари за секс, нещо строго забранено, тя бива прогонена от дома на майка си. Ако мъжът продължи да идва при нея, и той бива отхвърлен от общността. Смята се, че това разваля чистотата на Луоба. Медиите представят Мосо по 2 начина – или като културно чудо, или като сексуален цирк. И двете са погрешни. Жените не се продават, не търсят известност. Повечето от тях дори не знаят какво е туристическа атракция. Те просто живеят така, както са живели майките и бабите им. Въпреки това,
В последните години се усеща промяна. Някои от младите жени отказват да раждат. Казват, че светът става твърде труден, че икономиката се влошава, че дори свободата понякога е бреме. Това тревожи старейшините. Един от тях казва пред журналист: ако жените спрат да раждат, не само родът умира. Умира всичко. През 2022 година китайски сериал, вдъхновен от живота на Мосо, е спрян от излъчване. Аргументът: такъв модел на семейство не отразява китайските ценности. Въпреки това, сериалът се разпространява нелегално и събира над 4 милиона гледания онлайн. Зрителите пишат: това е свят, в който жената не се страхува. Ние живеем в свят, в който тя винаги е длъжна. Заключение: племето Мосо не иска да бъде разбрано. Не иска да бъде спасено. Не се бори за равенство, защото вече го има. Без протести, без лозунги, без съдебни битки, просто чрез живот, който не се извинява. Мосо е светът, който дразни всички, защото руши всичко, което сме приели за нормално. Че мъжът трябва да води, че жената трябва да е вярна, че детето трябва да има фамилия от бащата, че сексът трябва да бъде регламентиран. Но най-много дразни с нещо друго, че този свят функционира без ревност, без развод, без притежание. И докато останалия свят води войни за власт, Мосо просто пали огъня, приготвя чай и оставя вратата си леко открехната. Само за онзи, който идва с уважение, а не с претенции.